Ма плащайте, плащайте. Иначе... То сега какво стана? Много интересно, защото имаме две двойки комове, като притиснат играча и ще се вземат погачата. Това предразполага да плащат малко повече комове. Айде да, хванете се в джобчетата. Той какво стана? Трима играчи за една погача. Разделете се по-леве. Айде първата погача отиде в ръцете на комовете. Женската част от комовете грабнаха погачата, сега да видим мъжката част. Обаче, като вземете погачата, няма да оставяте. Играете до края, ей! Ари, започва ситно, ситно, ситно! Айде, какво става? 46 секунди ви остава да вземете от погачата. Няма даване, ей! Платили си много малко за тази погача, няма начин. Ето, комисия плаща даже. Аплодисменти за комовете, дами и господа. Сега специално за тях, разбира се, и за нашите младоженци. Точно в този момент така.